При средна работна заплата от 970 лева в Велико Търново, всеки трудещ се в сивата икономика може да загуби само за пенсионни осигуровки 59 000 лева. За 30 години, ако човек работи без трудов договор в Търново на тази заплата, която обявих, той ще изгуби минимум, забележете, 70 330 лева. В същото време от инспекцията по труда са установили за миналата година едва 25 случая на хора, които работят без трудов договор. Първото 6 месечие на тази година и само 11 случая на хора, работещи без трудови договори. Въпреки това, оплакванията в национален мащаб са сериозни, особено при фирмите, които се занимават с текстил и обработка. Заплатите, които са в нашите предприятия, са изключително ниски и общо средната работна заплата е 60% от тази за страната. Много от работниците дори настояват сами да получават пари в плик, тъй като имат кредити, а преведените на банкомат суми се удържат автоматично, твърдят от КНСБ.